да чуете моите словоизлияния. Както сте се осведомили един или друг начин, лекцията е посветена на булдоганите в днешните български земи в широкия диапазон от 10 до 17 век. Като 17 век е малко условна граница, тъй като поне по нашите земи, аз лично считам, че булдоганите много късно време се използват. Много късно, поне още 50 години към средата на 18 век, първата половина на 18 век. Булдоганите са част от въоръжението и снаряжението на средновековните войни, населявали евразиатския мегаконтинент. Това е времето на най-широк териториален обхват на това оръжие въобще в световен мащаб. Използването и разпространението му си корени обаче още в най-дълбока древност. Несъмнено, първите оръжия с функциите на булдоган представлявали обикновена тояга с определен край или големи, дълги, масивни кости на животни. След като древните хора усвоили обработката на камъка, от тези оръжия получили по-сложно устройство, придобили каменна бойна глава с различна форма. Овална, сферична, цилиндрична. Посредством отвор към тази бойна глава е прикрепвана към дътена дръжка. Счита се, че най-ранните находки на каменни булдогани са от Анатолия и датират от 10-то хилядолетие преди новата ера. Тези оръжия се разпространили в Древен Египет, Месопотамия, Елам, откъдето преминали към Индия. В степните зони на Евразия и в региона на Средна Азия през 3-2 хилядолетие преди новата ера булдоганите са добили голяма популярност. Те са изработвани през камък с сферична и плеснаво-сферична до елипсовидна форма. От северното Причерноморие, от 2-то хилядолетие преди новата ера, са известни глави на булдогани, заимствани от Кавказ, с сферична форма и 4 закръглени шипа. Периода от края на второто, началото на първото хилядолетие преди новата ера показва намаляване на употребата на булдоганите в евразийските степи. Този процес на изоставяне на това оръжие в региона продължи до края на първото хилядолетие преди новата ера. А не само в региона, и в Близкия изток също, не само в степите на Евразия. Тук показвам няколко примера на булдогани от различни места от този, най-общо казвам, предсредновековен период. Каменни булдогани от българските земи в най-големи количества са известни още от ранния неолит и се разпространяват малко по-широко през късната фаза на епохата. Калкулита е времето на повишение на броя и дистрибуцията на това оръжие на територията на България. Но освен от камък, мрамор, вулканични скали и прочие, главите им са били изработвани от керамика, кост, рог, а по-късно от мед, бронз и ломо. Откриват се в цялата територия на страната, почти до средата, началото на късната бронзова епоха, когато изчезват. Проблема за появата
И началното разпространение на бозоганите през средновековието все още не е получил еднозначен отговор. Дали възникването им трябва да се търси някъде в източно-азиатските степи, в Китай или в Южна Азия, където тръгват на запад, или пък средновековното им разпространение, поне по отношение на Европа и Западна Азия, от Византия или най-общо от източните части на Балканите, още не е ясно. Интересно е, че в Европа през цялата желязна епоха и през античността бозогани няма. В римската армия не е регистрирано никаква употреба на бозогани, както и в тези варварски, в кавички, народи, с които имат контакт римляни. Ако средновековното разпространение в Европа тръгва, както казах, от Византия или източните части на Балканите, трябва да се търси отговор на въпроса за причините, довели до изобретяването и разпространението на това оръжие на Балканите и в империята или пътищата за неговото проникване тук. Съвременният етап от проучванията още не позволява да бъдат решени посочените проблеми. Според проучванията на Кирпичников по въпроса през ранното средновековие на територията на Древна Рус, бозоганите навлизат през 11 век. Според него те започват разпространението си от югоизток към териториите на Хазария и Византия. Съобразно находките, румънските учени отнасят появата на бозоганите в тези територии също към този период, т.е. 11 век, имайки предвид това, че големия процент общи черти на материалната култура на земите на юг и на север от Дунав през средновековието би била допустима според мен и по-ранна датировка за появата на това оръжие в земите на днешна Румъния, в синхрон с данните от България. Според Ласло Ковач, бозоганите са донесени в земите на Унгария от печенегите в 11 век. През периода 12-ти, средата на 14 век, според него най-голямо разпространение получават оръжията, приведени от автора под общия знаменател звездовидни или Моргенштерн, това в превод означава утрина звезда, но с Моргенштерн се в голяма част от западната литература се обозначават друг вид бозогани, не звездовидните, които ще ви покажат какви са. Анджей Надолски разглежда бозоганите в земите на Полша през 11 век като рядкост, т.е. при тях навлизат явно още малко по-късно. Според изследванията, в бозоганите в западната част на Европа се появяват също към 11 век. В епохите, както казах, преди средновековната няма данни за използването на това оръжие от келти, германи и римляни. Варварите употребяват обработени с огън тояги, бухалки, които нямат бойни глави, както бозоганите. Първото сведение, което ми е известно на мене за използване в бой на бозогани през средновековието в Западната Европа, се намира върху гоблена от Байно. Това са две от сцените върху този гоблен. При първата бозогана, ето го, е показан летящ във въздуха
С това е оказана и една от употребата, един от начините на употреба на Боздогана, а пък при другата сцена е показан в ръцете на оттеглящите се Англии след битката при Хейстингс. Значи, този гоблен описва събитията преди и по време на битката при Хейстингс. Това е нормалното завоевание на Англия, най-общо. В голяма част от случаите до нас са достигнали само металните бойни глави на Боздоганите. Трябва обаче да се има предвид, че те са само част от оръжието. То се състоява и от дръжка, от нетраен материал дърво. Боздоганът е индивидуално, нападателно ударно оръжие, специално създадено и потребявано за поразяване на жива сила, без възможности за използването му за битови нужди, за разлика, например, от пратната. Или пък от копието и стрелата, които могат да се използват и за лов. В по-голямата част от случаите Боздоганът е оръжие на кавалерията. Голяма част от оцелелите до нас изображения с участие на Боздогани в сцени на сражения ги показват в ръцете на конници. Струва си да отбележим, както тук съм извадил някакви такива сцени от хрониката на Скирица. Струва си да отбележим, че дължината му, вземайки предвид пропорциите на човешкото тяло върху изображенията, е в рамките на 70-80 см към 1 метър. Тази дължина на оръжието в голяма част от случаите важи само за конниците. При някои от изображенията на пехотинци с Боздогани оръжието е с дължина порядъка между 40 и 60-70 см. Ето още изображение на Боздогани в ръцете на конници. Тук ясно се вижда. Тук е Боздогана, окачена на седлото. Ето. Така, примери за Боздогани в ръцете на пехотинци откриваме в църквата на Великовския манастир, църквата Свети апостоли Петър и Павел в Търново и църквата в Английския манастир. Изображенията на светци войни, носещи Боздогани с дълга дръжка, които са изобразени без, т.е. не са конници, са спешени, според мен вероятно са били в средновековните разбирания, точно както ви казах, спешени конници, за което може да се заключи косвено от високия социален статус, в който са изобразявани, изказван от носеното от тях скъпо въоръжение и снаряжение. Тук след логичния извод за принадлежността им към кавалерията, поддържането на кон във всички епохи е било скъпо и по силите само на хора с големи финансови възможности. Тези закономерности, в кавички, при дължините са логични, т.е. по-дългия за конници, по-късия за пехотинци, тъй като необходимостта при конната война от поразяване първо на стояща по-ниско, като настояща по-ниско от нивото на конника пехота
и отдалечена на около метър кавалерийска бойна единица, когато става въпрос за сражение между кавалеристи, изисква по-дълго оръжие. При пехотния бой ситуацията е обратна, като средство за близък бой боздугана не трябва да бъде с касени размери, за да е годен за ползване в рамките на тесните пространства на боя в близък контакт на противниците. В тези случаи прекомерната дължина на оръжието би попречила на свободата на действие при използването му. Предполагам, че при употребата на боздугана като метателно оръжие са били използвани екземпляри също с сравнително къси размери. Този извод се налага от заключението, че те са имали по-ниско тегло, което заедно с по-малката им дължина ги прави по-удобни за хвърляне. Като доказателство може да се приведе и посочения пример от Гоблена от Баил, където боздугана е имайки предвид пропорциите на хората, с дължина около 50-60 см. Боздуганът е раздробяващо оръжие, чието поразяващ ефект се дължи на комбинацията между силата на война дължината и теглото на оръжието, евентуално и теглото и скоростта на конник в момента на удара, които водят до натрупване на кинетична енергия в края на оръжието, т.е. там, където е бойната глава. Кавалерийските в кавички боздугани са имали по-висок поразяващ ефект от пехотните. Това се дължи на по-голямата им дължина, способстваща натрупването на по-голямо количество енергия в края на оръжието. Ударите, както това се вижда от запазените изображения на бойни сцени, нанасени с боздуган, са били съсредоточени в областта на главата, врата и горните части на раменния пояс, рамене, ключици, горни части на ръцете. Боздуганите са сред най-масово разпространените оръжия през средните векове. Последните данни позволяват те да се наредят по този показател дори след стрелите и копията. Това се потвърждава от голямото разнообразие и количество на боздуганите, съхранявани в фондовете на музеите и в още по-голяма степен на станалите напоследък известни екземпляри от частни колекции. Някои от тях се отнасят към типове с голяма серийност, което говори за стандартизация на производството им. Разпространението им на територията на цяла Европа в изключително широк хронологичен диапазон насочва към високата оценка, която са получавали от ползващите ги хора. Оценка основана, както впрочем при всяко оръжие, независимо от историческия период, върху съотношението между ефективност и цена. Ниската цена, сравнително ниската цена на боздуганите е логичен извод от тяхната сравнително лесна и проста технология на изработка. С тази задача не могъл да се справи всеки ковач с познания в технологията на производство на оръжие. Те се произвеждат дори по-лесно, отколкото стрелите, в такъв смисъл, че при тях не се прави закалка, докато при някои от стрелите се прави закалка. Широкото разпространение на това оръжие и големия брой типове и варианти говорят за това, че то било масово използвано както от аристокрацията, така и от обикновените войни. Доказателство за това е наличието на немалко като брой богато украсени с злато, сребро и пластични орнаменти екземпляри и още по-голямото количество обикновени боздугани без украса, някои от които с доста груба изработка. Използването им има на тези последните има чисто утилитарна насоченост, произведени са с една единствена цел – бойна, за разлика от богато украсените екземпляри, които освен за война
са предназначени да служат и като знак за статус и принадлежност към по-висшите слоеве на обществото. За сега само това може да се каже. Дали, както в по-късния период, примерно в Русия, в Полша, в Унгария, тези воздугани били различните воздугани с различна окраса са имали функция като на пагони. Смисъл показват сана на това, което ги носи. И те не са бойни, те са само за с, грубо казано, парадна насоченост. Важен избор за въоръжението и снаряжението, характерни за различните епохи, са паметниците на изобразителното изкуство. Средните векове не са изключени в това отношение. За България не са правени специални проучвания за разпространението на боздугани върху стенописите от разглеждания период 10-17 век. Това е обяснимо на първо място поради малкия брой запазени такива произведения и на второ още по-малкия брой изображения на боздугани в запазените. От днешните български земи, лично на мен са ми известни 5 храма, в които са запазени изображения на боздугани. Те датират от периода 15-17 век. За съжаление, по-ранни такива, поне на мен не са ми известни. Първото изображение, в което ще се спра, се намира в църквата Свети апостоли Петър и Павел в Търново. Стенописването на храма датира от 15 век. Боздугана е част от сцената, Четвърти Вселенски събор и изобразен в дясната ръка на един от войниците, застанали зад трона на императора. Важно е да се отбележи, че разглеждания воин е изобразен отдясно на владетеля, както и че държи в лявата си ръка меч в ножница, опрян на лявото рамо. Самия войник е поставен на по-преден план и отделно от другите негови колеги, сякаш с цел да се подчертае привилегированото му положение. Боздуганът е с обща дължина около 60 см, имайки предвид пропорциите на държащия го човек. Оръжието от типа тъкмо започва да навлиза по българските земи по това време, който ще господства в цяла Югоизточна Европа през следващите векове до залеза на това оръжие. Това са железни боздугани с дълга втулка от същия метал, с сферична или луковицовидна бойна глава, съставена от множество вертикални ребра, завършваща отгоре с дисковидно капаче, увенчано с сферична или биконична пъпка. По-натам ще ги видим. Металната втулка на изобразение боздугана е нахлузена на дървена дръжка с приблизително същата дължина като нея. Ето може да видите. Ето тук се вижда чертата, която ги отделя. Следващия паметник на стенната живопис, включващ изображение на боздугани от църквата Свети Георги, победоносец в едноименния манастир край Кремиковци, Софийско. Стенописването на храма е от края на 15 век, 1493. Оръжието е част от сцена от цикъла изображения, показващи житието на Свети Георги върху източната стена на притвора. Оръжието е с бойна глава от типа цилиндрични с вертикални 4-ъгълни ребра, вероятно 8 на брой. Тези боздугани са разпространени най-широко през 15 век. Боздуганът
с обща дължина около 50-60 см, съобразно пропорциите на човешката фигура. Интересното е, че той се намира в лявата ръка, облегнат на лявото рамо на слугата, изобразен зад владетел, седнал на трон. В дясната си ръка слугата държи за острието меч, прибран в ножница. Си спомняте, ето го. Само че тук са разменени ръцете. Тук е мястото да обърна внимание на възможността тези в кавички слуги, тези служители да са имали реална служба. От години в българската медиевистика се води спор за наличието в служебната иерархия на Второто българско царство на службата мечоноша или меченоша, мечоносец, както и за нейните функции. Дискусията е предизвикана от известния от първата половина на 20 век масивен златен пръстен печат с кирилски надпис